Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се оправям бюрото. И така, приятели, днес ще си подарите този шкаф, който не знам дали го виждате целия, но е в просто ужасно състояние. И днес трябва да го подредим, защото има и куци тук вътре, така че започваме от този несесер, където се държа една част от моливите. Защото и там е този комплект от моливи, може да се каже, защото имаме и още комплекти, които са ето там, горе. Но аз сега ще оправям този шкаф, така че тези моливи са за този шкаф. Тук ги оставям, може би тук ще ги оставя. Но изваждаме всичко и после ще ги подреждаме, защото да, тук има някакви драсканици, които може би ще изхвърля. Общо взето тук на бюрото си събирам нещата, които ще оставя и които няма да оставя, така че да. Сега продължавам с тези рисунки. За рисунка ще изхвърля, защото не се получи. Още един плик. Всъщност защо още един? Просто защото има много пликове. Но да, този плик ще се го запазя, ако ми потрябва за някоя картичка или нещо такова. Продължавам напред с този тефтер, който ми е много стар. Ще си помисля дали да го запазя или не, но да, продължаваме. Това нещо ще го запазя, това пак е някакво като тефтерче, скъцинче, където съм рисувала някакви неща. Него ще го запазя, защото ми спомен от Испания, да, от Испания. И ще се го запазя, въпреки че вече е доста мръсно. Но да, продължавам напред. Тук съм се драскала отново някакви неща. Това го изхвърлям. Адвент календар съм справила тук, но няма да го запазя. Дори неща, които не знам защо са тук, но да. Стикерчета, кодни стикерчета. Много обичам тези, защото ги слагаме някои картички и са бляскави. Оставям го това. Още едно тефтерче, което мисля, че е от много време. Са от 6 години, да кажем. От Сливен. Мисля, че е това тефтерче. Не съм сигурна и е пълно с някакви бебешки драсканици. Несъзнати драсканици. Оставям се го, защото ми е спомен от детството. Как да го обясня? Аз още съм дете, ама от още по-малка. Тези фломастри, в принципа, някои пишат, някои не пишат, но ги запазвам, защото просто понякога му се налага да ги ползвам, защото има хубави цветове. От Певко, аз ги ползвам тях за училище, защото има етикет с моето име, но ги оставям. Може ли пак да ги занеса в училище, защото в 3-ти клас бяха там. Ето това тефтерче, което пак е от Сливен и го запазвам, защото го ползвам. Понякога признавам се, понякога трябва да пиша някакви неща в него, рисувам се в него, общо да всичко правя в него. Но да, продължаваме напред с този несесер, който е от Петко. Сложила съм си тази значка на един коледен базар във Варна. Но да, по него го ползвам за училище, за някакви химикали. Общо взето ще го запазя, защото да. Така, продължаваме напред с това тефтерче, което аз имам много такива, мисля, че имам 3 такива. Вътре да си записвам домашни или пък аз имам много тефтери. Те стоят в това шкаф. Затова просто ги запазвам. Но да, това ще си го задържа да видим какво ще стане с него. Или някога ще го изхвърля. Но да, продължаваме с планера. Той трябва да отново да започна да го купувам, защото аз сега съм стигнала до някоя седмица. Вижте колко малко съм попълнила. Попълнила съм до ето тук. И всъщност има и още.
Значи до ето тук. Трябва да започна нова седмица. Но да, запазвам го, защото ми е нов и е хубав. Още някаква драсканица. Полагам, да, някаква коледна драсканица. Това тефтерче отново го запазвам, защото това е тефтерчето ми от почивка в Турция, в Истанбул. И точно като се тръгвахме, последния ден, исках нещо да си купя, нищо не си харесах и това не се сече. Защо казвам тефтерчетата, не се сечета, но да, това тефтерче много си го харесах и си го взех. Също и оттам имам едно, пак не се сече този път. Много малко, само че пак с очички и е много сладкото. Само че мисля, че е в друг шкафното. Триъгълник, не знам защо е тук. Имам още триъгълници, този не го ползвам, така че не знам дали ще го изхвърля или ще го запазя. Това нещо го бях направила на Коледа. Не си намирах такова, как се казва, за книгата да се отбелязвам до коя страница съм. И просто се го направих. Ще го оставя. Просто. Не знам, може би ще го изхвърля по някое време, но сега ще го оставя. Това нещо е тефтер, който може да смята. Тоест, зарежда се от слънцето. Не знам как не му е паднала вече батерията, но той вече е доста стар. Аз много го исках, но да. Запазвам го. Ползвам го понякога, пък и може да се смята и това е забавното. Ето, например, 96 делено на 3 равно и ти пресмята всичко, което искаш. Да, още някакви драсканици тук намирам. Тях ще ги изхвърля. Много малко неща изхвърлям, така че вече може би ще започна да хвърлям повече. Но това отново някаква измишлотина съм си създала. Дори е хланато. Тук са колко листа. Между другото тези листи са от ето това тефтерче. Но да. Това го хвърлям, очевидно. Касичка на Ана Кадабра, чето би ми подариха. Удари се всичките книги, вече има и 7 част, която не са сложили, но да, не запазваме, защото не кефи. Някакво писмо съм се правила, това го хвърлям, защото не трябва. Това е от технологии и предприемачество в училище. Изхвърлям го, защото ми е ненужно. Ластички, малки ластички, запазвам ги, защото много често ми се налага да ги ползвам. Тиксо. Защото тук това тиксо не мога да ви кажа, но го запазвам, защото ги ползвам тези тиксота за ето това нещо, което е много хубаво нещо. Защото когато не се реже, просто правите така и имате резанче. Да. Това между другото е от Пепко. Не знам дали ги има. Мисля, че когато имат Бекско ги продават тези, но аз го имам отдавна. Но да, запазвам го това. Някаква пак драсканица. Ще запазя, защото е от една моя приятелка. Хартия за печене. Мога да ви обясня защо имам хартия за печене тук. Правя се стикери. Тук ако намеря някой стикер, ще ви покажа. Но се правя стикери, не трябва такава хартия. Ще изхвърля, защото не ми трябва. Крисмас лист. Изхвърлям го. Това е... така ми подариха маркерите Полска. Това ще се го запазя, защото мога някога да се сетя, че искам да го прибера там и... Но ето, виждате какви неща запазвам. Да. Това е още една драсканица и се хвърляме. Това е за сет, ще го търсих много време, защото тук ми стоят нещата за кок.
Но да, запазвам го, защото ми трябва и го търсих. Не знам колко време вече го търся. Това тефтерче прилича на нищо, а е само от началото на учебната година, но запазвам го, защото е сладко и макотен с чула. Да, така. Продължавам напред с ето този тефтер. Да. Просто вече е толкова стар. За него ще си помисля дали да го хвърля, защото много е хубав, само че вече съм го прегънала. Иначе отвътре е много яко, защото тук има такива лищета, тук пък мога да спиша някакви неща. Вече толкова много неща съм толкова много съм късала този, така че ще си помисля за него, защото не знам какво да направя. Продължаваме с още много неща, които останаха вътре. Това очевидно трябва да го запазя, защото това ми е кейсчето за очилата. Слагам го там. Тефтерче от танцовата ми школа. Да. Просто има някакви драсканици. Ще го запазя, защото ми трябва в него. Виждате колко много тефтерчета имам и ги запазвам. Планер. Отново планер, да, разбира се. Аз имам много планери. 3 планера. Не са много, но да. Този планер е започнат и недовършен. Погледнете къде съм стигнала. Дори няма 2 страници. Аз съм писала, но съм го късала. Ама ми е от Леля. От Америка. Така че го запазвам. Вече слагам назад мене, защото няма къде да слагам на бюрото ми. Продължаваме с това нещо. Чеклист. Което го купих и така и не го използвах. Мисля, че трябва да почна да го използвам, защото... Ама трябва. Много е хубаво. Просто погледнете. Тук застава. Погледнете. Това е... Виждате ли? Някои са... Абе, просто, да. Оставям го, ама... Едва ще го ползвам. Надявам се да... Някой ден да ми дойде мерака и да го използвам. Но ето какво правя аз. Ето тук един сполучлив опит да направя лепенка. Стикер! Излезе на ума. Но да, ето един неуспешен опит с стикери, но ето това правя. Това е за хвърляне, защото не е успешен опит. Още някакви драсканици, които определено отиват в куфата, така че да. Тук ще ги дам малко напред тези неща. Имаме тиксо, което също ще се пазя. Мисля, че това трябва да е от татъка тиксото, но това трябва да го върна от татъка, така че после, когато свърша да снимам, ще отида да го върна. Но да, още книгоразделители на Ана Кадабра, които са ми подарявали. Оставям ги, защото няма ми трябват. Маймунска дъвка. Ако не знаете какво е това, аз му викам маймунска дъвка. Не знам как го смисъл. Ето това нещо. Сега ще го извадим, за да ви покажа. Това в детската градина, моята детска градина, госпожите го използваха за залепяне на някоя дъска. Ето това нещо, което лепне. И, например, го залепяш на... Тук ще ви покажа. Пък не виждате. Залепям го тук и мога да залепя някое лище. Така. И то да се държи. И даже тук мога настрани да ви покажа. Слагам го и то се държи. И те го ползваха за някакви неща да залепят на дъската. И после се маха и го хвърляш. Но да. Просто това нещо, поне аз така си мисля, не оставя като тиксото на
например, това мога да го залепя на вратата и да не остане. Нали, знаете как остава от тиксото. Така че го оставям, помагам някога. Вече не го ползвам много, но да. Оставям го. Още едно от тези тефтерчета, които ви показвах. Този път е такова. Тук да се вдигна да ме виждате. Пак го оставям. Оставям си тефтерчета, за да имам. Ако случайно някой ден свършат, което е невъзможно. Но да, продължавам напред с тази устрилка, която понякога я ползвам. Оставям си да си имам. Четка, която трябва да я прибера, защото не е тук място, но просто съм напъхнала тук. Но да, оставим я. Нещо, такива тефтерче слепящи лищета. Но да, оставям се. Много го харесвам. Драсканици. Това е от... Бяхме с една моя приятелка правили проект и това направихме като да покажем още някакви неща, иначе ще имаше и друг проект. Така че не знам, ще си помисля дали да го оставя или не. Драсканица. Коректор. Този коректор ми е един от най-любимите коректори и е много удобен. Само че почти е свършил, така че го оставям, но да. Това ще направим с най-добрата ми приятелка, ако гледаш. Оставям се го, чакайте да се го прибера. Това е. Има един фломасър, който е от Lidl, но трябва да го прибера на място. Драсканица. И мисля, че извадих абсолютно всичко и това вижте. Този коректор, който е от една страна е такова като коректор, само че може да залепиш нещо. И коректор, който вече е свършил, така че това го изхвърлям. Покажем за рожден ден от един преден рожден ден. Но да, тях ще видя, ще преценя дали да ги оставя или не. И мисля, че изпразних целия шкаф. Никога не съм го взела толкова празен. Сега ще ви го покажа. Сега, приятели, започва по-трудната част. И тя е да го подредя. Да направя нов вид. Притваме ръкави, започваме, защото само нас не чака този шкаф. Но да, започваме с най-големите неща. И те са планерите. Може би първото ще сложа планерите най-отдолу и най-накрая. Ето така. Но вие не виждате целия шкаф. Но мене няма да виждате, но няма значение. Просто ето така си подреждам. Виждате ръцете ми. Тук слагам планерите. Набутвам ги ето тук в края. Този чеклист с него го слагам тук. Той почти се събира. И просто сега ще слагам тефтерите, за да мога да ги подредя. И не тефтерите. Но да. Това ще го оставя за всеки случай да си имам тефтерче. Него ще го сложа при по-малките тефтерчета, които ще стоят. Що не влизате тефтерчета? Сега ще ги набутаме някак си. Може би това няма да го сложим тук. Но да, тези ще стоят тук. Сега ще е голямо като нещо, като как се казва това? Пъзел. Защото тук как ще берем всичко, не знам, но да, просто така затваря ли се, да, затваря се. Това нещо не трябва да е тук, така че го махаме. И сега трябва да направим една малка купчинка. Или по-скоро някъде да ги ето така да се събирам по-малките тефтерчета. Това също ще го сложа тук. Мисля, че няма да се... не, затваря се.
да. Сега ще се подредя малко тук. И ще прибирам. Но да. Ето така слагам. Така. Лепенките, които ви показах преди малко. Слагаме тук при планерите. Още малки тефтерчета. Взимаме ги и ги поставяме при малките тефтерчета. Само че вече това минава, ама не ми хареса как стои, така че може би това няма да стои тук. Или пък, не знам. Чакайте, приятели. Това ще го сложа. Така. Ето тези ще стоят на едно място. А само другите на друго място. А не, всъщност. Ето така. Приятели, виждате като пъзел е всичко. Трябва всичко да наредиш, да е перфектно, но да. Сега, вземаме, вижте колко по-подредено изглежда. Но да, това трябва да го върнем, защо пак го слагам. Но тук прибирам на тези по-малките неща, тук това. Даже тук някакви неща от бюрото не мога да прибера, защото има доста място. Ще прибера несъседите. Тези двамата серия тук са ми ето къде да сложа това, само че мисля, че няма да се събере. Да, няма да се събере, така че ще го прибера при другите четки. Отварям. И прибирам. Остана да прибера последните неща, като тези. Вече няма тефтери, така че мога да слагам всичко, защото са такива тънки нещата. Да, слагам така. И прибирам последните неща. Ето тези. И сме готови, приятели. Вижте колко по-подредено изглежда. И това. Да не забравям. Ще го сложим ето тук. И вижте колко подредено стана. Така че предизвиквам ви и вие, ако имате някой шкаф вкъщи, който ви е разхвърлен и го отлагате все да го подредите, подредете го, защото ще ви е по-удобно и ще се виждате всичко, каквото имате и по-бързо ще се справяте, ако трябва да вземете нещо от шкафа ви, който вие прецените, но да. Така че това беше от мен. Ще се видим в следващия влог, другата седмица. До следващия път. Чао!